Какво става, футболни? Новите рубрики в канала на Футболен мозък продължават. И съм сигурен, че тази, на която ще дадем начало днес, ще зарадва много от вас. На всички е ясно, че от 1994 година насам, а дори преди това, България е футболна страна. България винаги е раждала таланти, с които можем да се похвалим пред света и с които можем да блеснем. Примерите за играчи са стотици, като започнем с легендите Аспарухов, Якимов, Жеков, Бонев. Минем през златното поколение от 1994 година. Стоичков, Костадинов, Михайлов, Лечков, Бълъков. И разбира се, не трябва да забравяме последното поколение, което ни класира на голям футболен форум. 2004 година и генерацията на Марто Петров, Бербатов, Стилян Петров. Точно тези големи български футболисти ме накараха да започна рубриката, която ще се казва Български истории. В коментарите може да напишете кои искате да бъдат героите в български истории. Чии истории на български футболисти, на големи български имена искате да видите в канала на Футболен мозък. А първият ни герой се казва Стилян Петров. Защо избрах Стилян Петров? Освен, че беше страхотен халф, сърцето на българския национален отбор, капитан на Астън Вила, той доказа с времето, че е невероятен човек. Постъпките му го доказаха, борбата, която той спечели, го доказа. Благодарение на работата ми имах късмета да срещна Стилян Петров цели три пъти. Първия път, когато поисках снимка, чувството беше много странно. Той беше със Светлио Тодоров, бившия нападател на Портсмут и голмайстора на Чемпионшип. И двамата приеха съвсем спокойно желанието ми да се снимам с тях. Готини и земни хора. Тази снимка се случи на европейското до 17 години през 2015 година в България, за което вече съм ви разказвал. Тогава беше и втория път, когато видях Стилян Петров. Той влезе в хотела ни, аз седях на един от фотелите на рецепцията и въобще не очаквах да ме погледне дори. Предполагах, че просто ще си мине без да поглежда никой. Какво направи той? Освен, че се усмихна на всички, той дойде до моя фотел и ме поздрави с ръкостискане. Този голям футболист, този голям български халф дойде да стисне моята ръка. Това показва какъв си. Това показва какви са обноските ти, какви са вижданията ти за света. Това показва за слава ли се бориш, за пари ли се бориш или да постигнеш нещо велико. Нека заедно проследим историята на Стилян Петров. Всичко започва през 1979 година в един от най-бедните български райони по-настоящем – Северозападния и по-точно Монтана. Бащата на Стилян, Алёша, е бил отличен халф в тима на Септемврийска слава, като през кариерата си основно играе в Б-група. Майка му Светла е бивша републиканска шампионка по трибой, после учителка и треньорка по колоездене. Крушата не пада по-далеч от дървото. Стилян и брат му Иван още от малки се запалват по футбола заради баща им. Съседите на Стенли често се оплакват от шума, който той вдига, ритейки до късно топката в стената на блока. Любовта към играта го възнаграждава с дебют в мъжкия футбол едва на 16 години с екипа на отбора от родния му град. Датата е 31 май 1995, а матчът е Монтана Пирин. Малко по-късно той вкарва и първия си гол срещу Ловеч при победата с 3-2 само 3 минути след като е влязъл в игра. Бързо идва офертата от ЦСКА, където преминава по едно и също време с Мартин Петров. В началото обаче те почти не получават шанс. Записват само няколко минути в шампионския сезон през 1996-97. През 98-ма ЦСКА губи 0-5 от Левски, а двамата въобще не попадат в състава. Отчаяни талантите са готови да напуснат армията, възможно най-скоро. Тогава се намесва легендата Димитър Пенев, който решава да повярва в Стилян и Мартин, които след няколко месеца вече приковават погледите на множество клубове. 4 милиона паунда, които шотландският Селтик предлага за едва 19-годишния Стилян Петров, го превръщат в един от най-скъпите футболисти, продадени от България извън граница. Първите месеци в Глазгоу също са много трудни. България му липсва, а халфът дори не знае английски. В негов приятел се превръща охранителят на стадиона, който започва малко по малко да учи на английски Стенли, докато двамата се прибират заедно след тренировките на тима. Дума по дума българинът напредва и за да упражнява езика дори за ден продава бургери във вана на приятеля си, охранителят Брайан.
Следват над 200 мача и 55 гола за Селтик, с които Стилян се превръща в любимец на едни от най-верните фенове в света на футбола. А негов любим съотборник пък става шведският нападател Хенрик Ларсон, с който освен отличен тандем създават и добро приятелство. Ги не се отказва и с времето гравира с златни букви името си в историята на отбора, слагайки на ръката си капитанската лента на бирмингамци. С лента на ръката Стилян предвожда и съотборниците си в българския национален отбор в голяма част от 106-те си мача за Лъвовете. Сърцатият халф отбелязва 8 гола в тях и е един от лидерите в последния състав на България, играл на голям форум – Евро 2004. Блестяща кариера, която се срива сякаш за секунди. В края на март 2012 година Астън Вила губи от Арсенал с 0 на 3 в Лондон. Полузащитникът на бирмингамци Стилян Петров играе цял матч, като след края на двубоя откаран в болница с съмнение за грип. Стилян усетил, че се уморява бързо и че силите му сякаш се изпаряват. Резултатите от прегледите обаче не сочат грип. Шокиращата диагноза е остра левкемия. С други думи, рак на кръвта. Край с футбола, свърши се, това е краят. Сега започвам битка за живота си и ще се боря, казва през сълзи Стенли малко след новината. Номерът на Петров 19 се превръща в емблематичен за феновете на Вила. В продължение на няколко мача, точно в 19-та минута, Вила Парк е огласяван от бурни овации. В България пък на 19 април същата година от 19 часа на стадион Васил Левски присъстват хиляди хора, за да подкрепят любимеца си. С болка в очите Петров официално се оттегля от футбола и не пропуска да благодари на всички за подкрепата. Когато докторите му заявили, че трябва да спре с футбола, Стилян плакал в продължение на 3 часа. Не знам как е фада, но левкемията е по-лоша, е казвал Стенли за най-трудния период в живота си. Петров обаче побеждава. Тялото му се справя и той преминава в ремисия. Стилян се връща от дома при съпругата си Паулина и при двамата си синове. Именно съпругата му е най-голямата опора през целия този период. Човекът, който и за момент не пуска ръката му. Болестта пък променя мирогледа на Стилян. По време на нея той прави фондация за борба с левкемията, финансира научни изследвания и подпомага семейства с ниски доходи. И ако си мислите, че историята свършва тук, се лъжете. През есента на 2014 халфът надминава всички очаквания. Стенли заиграва отново футбол в аматьорския Wichel Wanderers, като дори печели купа с отбора. Малко по-късно, след като Астън Вила изпада в чемпионшип, менеджерът на тима Роберто Ди Матео решава да вземе на подготвителен лагер преди новия сезон не някоя новоизгряла звезда, а легендата Стилян Петров. Той заминава с отбора в Австрия и дори играе в няколко контроли за любимия си Астън Вила. До договор не се стига, но думите на съпругата му са най-голямата награда. Тя пише в социалните мрежи. Той ми каза: обещавам, че един ден ще играя за Астън Вила отново. Татко никога не нарушава своите обещания и винаги казва на момчетата: никога не се предавайте, можете да постигнете всичко, ако се трудите упорито. А финалът е за самия Стилян. Хората ме питат: защо още обичаш да играеш? А аз им отговарям: защото съм още жив. Не знаех въобще дали някога отново ще ритна топка, дали ще ходя отново, дали ще дишам. Не, значи много за мен да печеля медали, дори и аматьорски. Казах на съотборниците ми: това е най-ценният медал в цялата ми кариера. Те отвърнаха: това не е вярно. А аз им казах: вярно е, защото е нещо, за което мечтаех. Да играя футбол отново. И фактът, че имам шанса да го правя, ме кара да се усмихвам. Футболни, това беше първият епизод на Български истории. Надявам се, че той ви е харесал и се надявам, че избора ми за първи герой ви е зарадвал. Ако е така, дайте по един лайк на видеото. Ако не сте харесали Футболен мозък във Facebook и не сте го последвали в Instagram, няма какво да чакате. Там ще виждате интересни видеоклипове и снимки. Страниците може да видите ето тук до мен. Ако все още не сте се абонирали за Футболен мозък в YouTube,
мисля, че вече е крайно време да го направите. Натиснете subscribe бутона и разбира се, ударете камбанката, за да виждате известия за всички видеоклипове, които качвам. Знаете, заедно гоним целта ни 10 000 абоната тук в канала на Футболен мозък и знам, че доста скоро ще успеем да я постигнем. Предстои една седмица, в която за жалост няма да виждате клип тук в канала на Футболен мозък, но след това ви чака нещо специално. Епизод от поредицата Велики битки, любима на много от вас. Запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни! If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me Ill. Ill.